хипекстензия под 45 градусов ъгъл. За целта ни е необходима пейка, като започваме упражнението от ходилата, сравнително широчината на таза, пръстите може да са леко навън, но не прекалено. Нямаме сгъване в колената, подпората е необходима да ни позволява пълен обхват на движение. Като упражнението го започваме от долна позиция и докато мислим как бутаме таза и бедрата си към подпората, стягаме глутеусите и се изправяме. Горната част на гръбнака е леко заоблена, предичката е прибрана, коремът е стегнат, като по този начин подсигуряваме една доста стегната и стабилна горна част на тялото, неподвижна долна част на тялото и единственото движение е само от таза. Искаме да изкажем специални благодарности към Марто и Деляна от Muscle Damage Gym. Залата е оборудвана с висококачествени уреди, тежести и лостове и се намира в ЖК Мотописта. За тези от вас, които желаят да я посетят, ще оставим линк долу в описанието на адреса на залата. Главната грешка при това упражнение е неподходящата позиция на самата подпора. В случая подпората се явява доста високо спрямо тялото на Алекс и по този начин тя не може да се сгъне от таза. А това е единственото важно нещо, което трябва да направим при това упражнение. Когато подпората е нагласена неправилно, вече от тук движението идва от кръста. Доста често хората го комбинират и с хиперекстензия в кръста, което ако това ви е целта, окей, може, но за целта това упражнение го правим, за да натоварим глутеусите. Както виждате, грешките буквално те вървят ръка за ръка. Неподходящата подпора води до движение от кръста, хиперекстензия и недобра позиция на главата.